Зрелищна експлозия запрати масивна цистерна на 500 метра в град Грозни, а в същото време Русия пусна бащата на всички бомби. Какво още интересно и странно се случи по света? Ще разберете от новия епизод на Clash News. Ето как изглежда историческото наводнение в пустинята Сахара и оцелелия човек върху хладилна чанта след урагана Милтън. Да започваме. Болница за лоши ученици. Да си лош ученик в Китай очевидно вече се счита за болест, защото се появи клиника за двойкаджии. Изобщо не се шегувам, китайците са на път да минат дори и Япония по странности и последното необичайно хрумване е лечение на лошо справяне на учениците по математика. Болница в Шанхай откри специализирана клиника, предлагаща терапия за подобряване на представянето по този предмет. Лечението дори включва приемане на лекарства, задълбочени изследвания и различни видове психотерапия. Клиниката се управлява от екипа по психично здраве на болницата в сътрудничество с Институт по психологията към един от университетите в Шанхай. Медиците установили, че на тези, които не им върви по математика, се наблюдава намалена активност на теменната област на мозъка, която е свързана с пространственото мислене. Идеята поражда разногласия сред учителите. Някои смятат, че идеята е добра, но други са на мнение, че трудното справяне по математика не е болест в никакъв случай, а неефективни методи при работа с учениците. Мъж оцеля върху хладилна чанта след урагана Милтън. Хеликоптер спаси мъж след като урагана Милтън го отнесе на 50 км навътре в океана, а той оцеля повече от 24 часа, хванат само за хладилна чанта, докато се бори за живота си сред бушуващите вълни. Само в рамките на месец Южните щати бяха ударени от цели 2 урагана и причиниха щети за милиарди. Въпросният човек е капитан на риболовен кораб, който решил да го ремонтира малко преди Милтън да удари. Ураганът го хванал неподготвен и го отнесъл доста навътре в океана. Той успял да се задържи върху хладилната чанта, носейки се върху нея близо 50 км навътре в океана, което при 10-метровите вълни означавало сигурна смърт. Как се е задържал повече от едно денонощие, въпреки убийствената скорост на вятъра, остава загадка. За негов късмет бил открит от спасителите и изтеглен на хеликоптер, а те заявяват, че оцеляването му е истинско чудо. Ето какво е да си насред океана в такова време. Направи ли Иран първият си ядрен опит? На 5 октомври Иран беше разлюлян от странно локално земетресение от 4,4 по Рихтер. Други източници разкриват, че точно тази сила е характерна при подземните ядрени опити, а информацията за труса е официална. Тя идва от сеизмологичния център в Техеран, откъдето допълват, че дълбочината му е 12 км. Ако наистина става дума за ядрен опит, той вероятно е демонстрация за напредналата ядрена програма на Иран и е показна мярка срещу Израел. Близка до властта в Иран медия отрече предположенията на потребителите, но през 2019 година беше публикуван доклад, според който Иран изгражда площадки за подземни ядрени опити близост до провинция Сенман, където беше и труса. Въпреки тази информация, не трябва да се забравя, че Иран е земетръсна зона и трусове като последните не са необичайни. Ето как би изглеждал истински подземен ядрен опит и силата му. Спокойно, в симулацията няма пострадали животни. Вие можете спокойно да видите някои уникални оферти чрез моят линк в Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ардес е The Clashers. Илон Мъск представи роботаксито на Тесла. Южноафриканският милиардер даде на света нова доза вълнение, за разлика от Apple, като лично представи новото роботакси на Тесла на зрелищно шоу с участието на много от хуманоидните роботи Optimus. Таксито се нарича Cybercab и серийното му производство ще започне през 2026. Цената се очаква да е бюджетна. Само $30,000.
Естествено е напълно автономно, като автомобилът ще е с две врати, без волан и педали и ще гори 20 стотинки на километър. Готиното е, че таксито може да се използва от собственика като личен автомобил, но когато то не му трябва, да се пуска по улиците, за да му печели пари като такси. Статистиката сочи, че 94% от живота на една кола минава в стоене по паркинги или пред вкъщи. Мъск представи и новият робован на компанията, който побира цели 20 души и експлоатацията му е още по-евтина. Най-интересни обаче се оказаха роботите Optimus, които обслужваха гостите на събитието. То, между другото, беше под наслов We Robot, което е препратка към филма с Уил Смит I, Robot. Излязоха обаче слухове, че роботите са дистанционно управлявани, а не автономни. Ще видим как се развива тази новина. Дронове доставят храна до посетителите на Великата китайска стена. Хората, разхождащи се из гъчканицата на Великата китайска стена, трудно стигат до будки за храна и вода и вече ще могат да получават тези неща по въздуха благодарение на дронове. Това стана факт, след като компания предложи нова услуга, чрез която могат да носят на туристите всичко – от сандвичи до медицински консумативи. Великата китайска стена е претъпкана целодневно и разминаването с хора там е трудно, камо ли да се достигне до павилион или ресторант. За това хората ще си поръчват каквото пожелаят през ап, докато трае обиколката им. Услугата се предлага не само за туристи, но и за жители на трудно достъпни селски региони. В района на стената, в който ще се правят доставките за туристи, най-близките търговски обекти са на 50 минути пеша. Сега времето за доставка до историческия обект е съкратено само до 5 минути. Таксата за доставка е само 1 левче, а поръчките се приемат от 10 до 16 часа, след което дроновете изнасят отпадъците, оставени от туристите, до пунктовете за рециклиране. Страховита експлозия на бензиностанция. Кадри от страховит взрив на бензиностанция в столицата Грозни на Руската република Чечня отне живота на 4 души, а още 5 са пострадали. До трагедията се стигнало след като запалена цистерна, изтласкана от взривната вълна, достигнала до жилищна сграда. Цистерната буквално е летяла половин километър и за нещастие пред блока, в който се е врязала, са се намирали хора. След първоначалният взрив са прогърмели още 4, а от ударната вълна са изпочупени прозорци в радиус от 1 км и са изпотрошени 7 автомобила. Президентът на Чеченската република Рамзан Кадиров е заявил в канала си в Телеграм, че лично ще контролира разследването на инцидента. Така, давайте по един палец нагоре, ако всичко до тук ви е интересно, и да продължаваме с още новини. Самолети с изкуствен интелект. Ето концепцията на първият самолет, който ще е без пилоти и ще се управлява от изкуствен интелект. Според представеното на специална презентация видео, самолетът все пак ще има кабина за управление, но ще е повече като атракция за пътниците и при желание могат да седнат в нея. Енергията, която би използвал безпилотният самолет, трябва да е зелена, например електричество или водород. Въпреки че компанията, промотираща идеята, няма никакво намерение да строи подобен самолет, други фирми, включително и военната индустрия, вече разглеждат идеите изкуственият интелект да се приложи в авиацията. За момента като плюс се изтъква елиминирането на човешките грешки, но ще трябва да има и промени в законодателството, което изисква на борда на всеки един самолет задължително да има пилот. Бащата на всички бомби. Наскоро публикувано видео в някои медии показва как руските сили нанасят удар с най-мощното неядрено оръжие, наричано бащата на всички бомби. От записите анализатори смятат, че се вижда взрив на термобарична бомба, наричана още вакуумна бомба, която е хвърлена над град Вовчанск в Харковска област. Украинска медия цитира военни влогари, според които става дума за 3-тонната бомба от ДАП-9000 от споменатият вид. Според други канали обаче тази информация не е вярна.
Видът на бомбата и кадрите са непотвърдени и информацията като цяло е противоречива, но където и когато да е пусната, взривът е направо чудовищен, както виждате на екраните си. SpaceX пишат история. Напоследък Илон Мъск е постоянно в новините, защото неговата компания SpaceX извърши историческа маневра, улавяйки огромен ускорител с швейцарска точност. Това е най-големият и най-мощен бустер в света и всичко това се случи на космодрума Бока Чика в Тексас. Ускорителят Super Heavy заедно с ракетата първоначално се издигнаха на 76 км над повърхността на Земята, след което той се отдели от нея и при връщането си не само че не падна в океана, както обикновено, но се озова на стартовата площадка и зае точно определено място. Той, разбира се, получи малко помощ от гигантските роботизирани ръце или пинсети, които го уловиха. Постижение, което никоя друга космическа агенция до момента не е успяла да направи. Така SpaceX откри нова страница в историята на астронавтиката. Изстрелването на Starship само по себе си е успех, защото това е най-голямата и най-тежка ракета в света. Идеята е ускорителят, пък и Starship да се използват многократно. Защото съм ви разказвал, че Илон Мъск има визията точно с тази ракета да изпраща хора до Луната и Марс. Така, според милиардерът, ще започне колонизирането на червената планета от човечеството. Сахара се наводни. В пустинята Сахара в района на Мароко и Алжир се появиха езера след серия от поройни валежи, които не са се случвали от десетилетия. Мароканското правителство съобщи, че изсипалия се проливен дъжд само за 2 дни е надвишил средните годишни количества. Дори пресъхнало преди 50 години езеро отново се напълни с вода. Според метеоролози, такива бури могат да променят времето в региона през следващите месеци и дори години, тъй като във въздуха се е генерирала повече влага, което води до повече изпарения и съответно до повече дъжд. През последните 6 години имаше голяма суша в Мароко, която принуди фермерите да изоставят нивите си, а населените места бяха на строг воден режим. Надеждите са изобилието от валежи да запълни големите подпочвени водоносни хоризонти под пустинята. Въпреки положителните очаквания, наводненията създадоха и някои проблеми. Те доведоха до 20 жертви и нанесоха щети, принуждавайки правителството да отпусне средства за спешна помощ. Северна Корея взривява пътища. Няколко стари пътища по границата между Северна и Южна Корея бяха по-късно взривени от режима на Ким Чен Ун. Според някои това е демонстрация на разрива в отношенията между двете държави, а според други чист знак на агресия. Имаме няколко ъгъла на въпросните взривове, които хванали южнокорейските войници неподготвени и те произвели няколко предупредителни изстрела във въздуха. От месеци насам Ким Чен Ун разказва как ще скъса всякакви връзки с капитализма на юг, но никой не очакваше да е толкова буквален. След взривовете на пътищата, снимки показват как войници на Северна Корея полагат пехотни и противотанкови мини, като добавим, че строят и стени. Много хора си мислят, че се подготвят за нещо. Родопски хиперавтомобил. Ето това на вашите екрани е прототип на българската хиперкола, направена от мъж от Родопите. Премиерата се състоя в родното село на създателя Слащен. Инженер Ахмет Мерчев разказва, че моделът му Сантиеро на бранда му Алиено е електрически. Има мощност от 5221 конски сили и може да развива 580 км в час. Мъжът допълва, че най-добрата версия на колата ще струва около 2 милиона евро и ще е предназначена само за писти. Ще вдига от 0 до 100 км в час само за 1 секунда. Наблюдателни хора в социалните мрежи обаче веднага забелязаха приликите с Lamborghini Vision GT, видяха, че волана на колата е от Amazon и струва $25, както и приликата на емблемата с Alienware от Dell. Тук идва уточнението, че това по-скоро е макет на колата, а не истински прототип с самозадвижваща се система. На този етап е само коруба върху шаси и показва посоката на развитие.
до реален прототип има още много време. Дайте палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето там горе, пък ако ви се гледа друг епизод на новините, цъкнете на правоъгълника под него. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!